Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с тази неделя през седмицата. Стана ясно, че сватбите у нас са се увеличили с близо 40% за другото лице на пандемията, а именно увеличаването на браковете и намаляването на разводите у нас. Ще разговаряме с клиничния психолог Маги Ангелова. Госпожо Ангелова, как да си обясним тази тенденция? Тя е хубава тенденция и всички имаме нужда от повече позитивизъм и да се обърнем към това да видим доброто от дадена криза. Така че първата част на кризата от пандемията премина през повече скандали в двойките, излязаха им потиснатите емоции, увеличиха се конфликтите, научиха тайни един за друг, които предизвикаха болезнеността и тогава имаше повече раздели и разводи. И както е в живота, има ден, има и нощ. Втората половина обаче отразява другата част от живота, в която все пак някои от двойките използват кризата, за да говорят повече, за да се сближат, за да минат на друго ниво във връзката си, ако до този момент са го отлагали, защото са били с фокус към работа или към изчакване. Така че това е хубаво, защото хората показват, че има начин през една криза и едно притискане малко през външният страх с тази пандемична криза да останат повече време заедно и да разгърнат своята близост и интимност по нов начин. Тоест, мъдрите възрастни българи са прави, като казват, че трудностите сплотяват и обратното, когато пък в връзката вече се е появило напрежение или проблем, трудност, тези допълнителни изолации и другите трудности само влошават връзката. Паралелно се случват и двата пътя, и двете възможности. Едни двойки ще останат в ролята на жертвата, ще продължат някаква агония или конфликтност и те ще изберат дали ще останат заедно в тази нараняваща връзка или ще се разделят, а другите успяват да израснат. Потенциала на емоционалната интелигентност и мъдрост позволява на тези хора да водят диалог, в който да се срещнат по нов начин и да израснат. По-силни. Какви пациенти идват при вас? Какво споделят? Какви съвети търсят? В последно време при нас наистина има много търсене на помощ и подкрепа. Кризата увеличи страшно много страховете на хората, обостри са тяхната ежедневна тревожност, най-вече ме търсят за проблем в партньорските отношения. За съжаление, при мен не идва, за да ме поканят. Каниха ме на сватба, чакай, извинявам се. Щях да кажа, че не са ме канали на сватба и не идват за хубаво, но хора, с които работих, да, поканиха ме на сватба, така че имаше и това събитие, но в повечето случаи ме търсят как да се разделят здравословно, как да могат да изкажат нещата, които не са успели до този момент и за това, че не могат да се справят с дадени болки на ранявания във връзките, които сега стават по-обострени, защото оставайки дълго време заедно, ние сме принудени да видим истината за себе си, а не да оставаме в някаква защита, защото докато сме в освободената реалност преди това, на работа, с приятели, дали на спорт, някакси не успяваме да обърнем внимание и потискаме някакви компромиси. В продължение на вашата мисъл за поканата за сватба, нашия екип не е получил такава. Даваме идеи на зрители. Поканете ни на сватба. Аз наистина получих. Да, но понеже се задава една любопитна дата, подготвили сме графика, която показва за 22 февруари има рекорден брой заявки за бракосъчетание. Просто като любопитен факт го казваме. А иначе аз изпомням, че преди традиционно януари беше месеца на разводите, защото вашите колеги клинични психологи казаха, толкова много неестествено време прекарват по празниците хората, че накрая виждат, че всъщност не се разбират и не се харесват чак толкова. Отключва се някаква тревожност, депресивност. А правят ли двойките повече секс? Защото освен ръст на сватбите, има и ръст на раждаемостта, което това по-хубаво няма. Това виждаме, че след като се увеличава процента на раждаемостта, те са намерили начин да се върнат повече към тяхната интимност. Да, разбира се, че когато преди това е имало някакъв разреден цикъл на тази интимност, оставайки заедно, работейки от вкъщи, нежността между двойките може и да се увеличи, стига техните емоции и отношения да предразполагат това, защото много от двойките остават в сериозна обида и проектират един върху друг повече обвинения, изисквания, конфликтност и това отдалечава пък и от близостта в сексуален план. В петък стана ясно, че
Над 66% от българите ще празнуват Свети Валентин. Значи, може би българинът е романтик. Това изненадва ли ви? Ние сме емоционален народ. Ние обичаме така да сме активни, да сме социални, да се срещаме с приятели, да излизаме. Така, купона е нещо, което зарежда, разтоварва стреса и напрежението. Ние сме много отворени към празниците, удоволствията. А сега все повече имаме нужда от връщане на радостта и на удоволствията от това, че трябваше да останем по-изолирани в тази нужда, която винаги ни е крепяла така в един по-социален активен план. Има една сентенция, много известна за брака, че първия път се жениш от любов, втория път за пари, третия път заради компанията, да казва Джаки Кенеди. Майка ми казва, третия път се жениш от глупост. Но в тази връзка има ли промяна на приоритетите у двойките, за да намерят смисъл все пак и в този подпис, който преди явно статистически погледното е бил на заден план? Аз бих обърнала внимание за влиянието и силата на любовта. Архетипната сила на любовта, тя присъства във всеки един момент. Дали ще е със знак повече на плюс, т.е. да е градивна, ресурсна, подкрепеща и нежна, или ще е знак с минус, когато имаме нараняване, любовта си е любов, независимо от нейният знак и лице. Това, което е моят апел към двойките, е да вярват повече в любовта, която носят в себе си, и да могат да видят своят партньор отвъд само физическите очи. Да можем да видим партньора и през чувствителността, и през любовта, която носим дълбоко вътрешно в себе си. Много благодарим за този полезен разговор. Желая успех в клиничната психология, а ние ще се видим отново след рекламите. Благодаря. Мерси.